Ай, тръгна. Най-добрият модел. Най-добрият модел. Ето, дай го насам да го видим. Така. Дай го насам да го видим, ние не мога да го видим. Сори Казанара, къде ще са за Коледа? Ето, вижте. Ето, най-добрият модел. Какво е това, Ивайло? Коя е тази количка? Джерал. Откъде е количката? От Англия. Кой ти я подари? Леля Нова. Край, ето. Чакай, стой. Трябва да доближаш е така, защото много далеч я дам. Ай. Ето. Да не спънеш някой. Който не може да доближаш. Не може. Не виж къде снимаш ти, бе. Ето е как. Ето е. Сега дай назад. Ай, връщай. И ще я връща. Ето е.